И коса хора съм мазна красавица, искате с Shadow Spec ще играем и Агар, Агарио, Гаргаро, това е много нашмяла игра, които Да, защото аз съм наденица. ще ме изте. Да, иначе ние двамата ушнаем да играем, значи ще представим нещо много екшън, така хубаво. А то ще ме иска да ме... Ти как се пишеш? Сега ще видиш, дай долу в дясно да отидем. Добре, ние в момента сме в турски сървър. Има някакъв мираж ли какъв е той? Ирак е. Да, защото има много и по-лесно са да. Да, но ли разданем изяде някъде тук? Да не му стане лошо. О, аз съм пак долу в дясно съм, а той има много голяма топка, не мога отида там. И аз съм най-малей! Ево мейл. Аз забравих с този свой ентусиазъм, така да намаля готова. Че съм. Къде си ти? Ти как се казваше? Наденица. Окей. Парли, Не, паси се! Тя е с песна, ако трябва. Спейсът те разделя. Да, с Рос бяхме играли, аз стигнах до 3000 кусур маса и бях на 7 място и после факт. Аз не съм стигал повече от 1500. Да, Наденца, дай, е. Не! Аз го взема и тако звах, леле. Помощ! Това големи ще ми изяде. Вдясно пак, колко има много да ям, леле. Мале, Път си няма аз на краставица, бас. Ти ли си мадафака, бе? Какъв мадафак, аз съм... Не знаеш ли ми това? Да, ама помислиш, че се прекраси. От тук има някакъв... изярох мадафака. Те ле, ти си... Маля, аз от Тъмблър е тук. Ела, fuck you, ела. Fuck you! Да, знаеш, че ме изде, добре, че избягах. Изяда ли те? Не, ай! Пистия сбутия, не, ей. Път ти добре, значи... Те съм сотили. Те са отиди на другия след мене, аз мога ли мога да ви... Мале, къв голям син има тук. Фак. Мале, то го наядох. Те ма ти не си жив пак ли? Жив съм. Да, умрях няколко пъти, ама той го наядох. Аре, съркен съм. Мале, той ще ми взе. Тъкно да стъкна спейс и ми изяде. Те шиба, нали? Да бе, бак ти. Не, той се опита да ме изяде с спейс, обаче не му се получи, защото съм като... то ми даде. Ела тука, атка, взех си го и се разтаковах. Сега той ще се съедини всеки момент. Ама ти знаеш къде, защото не трябваше бързо да... Умрях, аз те видях точно от тебе бях, обаче ме уби тоя. Окей, ела тогава долу вляво, например. Не! Изарма! Да, бе, да! Еката да ти иба! Аз сега тук ще да рейджна, ама тук са ми нещата на бюрото, факт трябва да ги махна. Мале, помбукай! То се пръсна! Айде сега ще го пръсна! Ето! Добра, се важи рейджа ще мале! Ето и тя. Добре, че се Мафака, той ме уби, човек. Ела, ти да ти... Не мога пръсна, що не мога пръсна? Ще ме издат. То ме дядо на... Да, фак. Пръснаха. Бат тъпото ще ти иба. Мене главата ме заболя вече. Така хубаво. Порасти малко ще излезе. Мале, внимай! Името и бързи, името и да знам. Да се спейсам, защото аз ще умра. Спейсвай, защото аз гледам, то сега ще стреля сигурно. Чай, спокойно. Той като е разгледан, може ли да стреля? Не мисля. То те изяде много гадно. Так му натиснах спейс и сега ще го фърля, той е... Чай сега, аз бягам, все съм жив. 213. Горе вясно очукваме ли къде? Дай вляво. Ти не си ли близо до дясното, а? Да, ама тук има някакви супер мега зопове, той е... Окей. Аз умрях, той наразваше, все едно го надуват като с помпа, все едно го надуваха. Какво прави? Все едно го надуваха с помпа, човек не спираше да расте. Много е тъпо, влиза в той и то слиза, има убива, какви са тия неща. Мале, един червен без име! То с песна обаче не ме оцели неграмотник. Неграмотняк. Чай са. Окей. Долу вляво, мале. Син, не можа да го изяда сина ми. Да, синът ти. Колко малко. Много. 210, бързо да умирам, че трябва да си пусна климатика. За 20 лея с перка на столен. Чай. Тук някакъв цай си. Умер! Мале, достигаме умер. Не мога да го видя, Смърт. Аре бе, наденица поглъще бе. Не мога да го достигна. Изярах земята. Някакъв турчин ме уби. Нарецета, тебе ти си нарецела, ела ти дам бързо яш. Бързо яш, той си, нали? Не мога да го изяш, това е по-голямо! Шкрачи да мога да ги издеш бързо. Порасна ли достатъчно? Чакай. Бягай оттам. Бягам, чакай малко. Дръж, може да го издеш това. Чакай.
Да! Бързо идай да идеш, идай, идай! Бързо! Не, не! Трали, браво! О, аз съм малък, върни, бързо, върни ми! Ай, върни ми! Браво, добре. Чакай. Точно ми! Ма не двамата, защото ние може да се изнасилим двамата полека. Полека, лека. Умер! Най-лошия ми кошмар, умер. Ела да ти да малко. Еле, не, аз сега съм хранал той дяда. Ай, дай ме едно къцки, само не. Така. Да, върни. О, умер, бягай! Умер, бягай! Бягай тут! Не, тут! Еле, аз какво ти казвам, ти ма притискаш ли? Добре, отървах се. Ти къде си? О, това как го хранят, комбина играят. Ай, да ви... Човек е тука! Той тук ще се спейсна! Не, чакай. Да, така ли? Не, Макси. Така някакъв да. 8 часа. Давай, притиска! Тебе. Дар ти да малко. О, бягай там нагоре, ме някой гледам. Чакай. Да. Ето ти малко, чакай. Не! Сега ще... Добре. То... Учи, да. Браво бе, Обама. Изяш ми го. Няма да ти го Пълни. Сега. Изяз ми го, няма да ти го изям другия път. Ставай, чай. Бързо, взимай. Ето ти малко. Дай чай да взема този чай. Да, така. Дай ми още да го изям този, дай ми още. Вътре. Бързо. Още. Голяма грешка, не. Изяш ми го едното. Край свърши, не. Тук стратегиите не си път работят, значи трябва много по-голям. Ще го изяш ли? Не, тук съм много... Не. Добре, поне се задържахме доста време. Дай, бягай наляво, защото те тук са по-големи от мене. Сега то ще ме изде. Няма да мога да реагирам. Бягам аз, защото много ме... Не, дай. Трябва да съм по-предпазлив. Ти пак ми го изяри, може да ми дариш шанс, ако... Да бе, сега ще го дам, чака, аз исках да те спася. Ела към мен. Ела към... Бързо. О, бързо. Да. Бягаме. Давай. Давай, готе. Не мога. Маре, бягам тук, те са се нахранат, не, защо? Виж какво стана? Да, аз ти казах. Да. То става да се спестиш мен. 33 съм изял. То ще се спести, ще ми изядаме, проклет да си! Да, спокойно, нали зато и беше да се пусна в вентилатора за 19 лева на промоция от Kaufland. Климатик за 20 лева. Какво правиш, бе? Му дали пиеш? Да, що? Така се чуваш с едно куче пиво, да така. Теле. Красиво. Гуци! Къщмен! Биги! Гуци вика. Чай, тук има малки. Feed me. Не ти къде отиде? Чакай. Ортако рам! Тук всички са ортаци, бе! Песента на кого беше? Същата мелодия пееш, ма с друг текст. Чакай. Има тук две черни топки. Омер, видя ли го? Да, току-що. Добре, значи сме близо Испания, так му да изям факт. Айде, защо не мога? Серхът, виждам го. Серхатах. Мале, Атана. Това е факт, серхата. Човек, то ще скочи гълта, то как се надува като балон. Мале, не му се получи. Ти къде си? Ти си голям. Той е го... Чакай. Не, т.е. бяга иска... Не толкова трябваш да... Сега да те изям. Бяга, аз мислих, че няма за тия никой. Ама имаше бе, чакай. Да, това е стратегия, виж. Даваш ми, ставаш малък и ставаш по-бърз и избягваш. Това не е... Да, аз затова се напълних толкова. Чай, внимай. Зато им напълни мен, цици има там да я гоним, да. Дай, гуд. Чай да не ме глътнеш мен. Да. Но няма да стане, чакай сега. Аз ще направя тебе свиня, ти просто си стой. Не, тук има други големи идеи, защото те ще издат. Аз казвам, спесва, защото ще издат. Няма да е, аз съм голям. Взимам. Взе го, добре. Аз го взе, Браво. Чай, оп. Не, къде го хвърли? Не, защо? Смятай! Гадно. Това беше много гадно. Леле. Дай просто да идем, не просто да... Изял го. Ела малко да ти дам, 299 само. Аз тук ама... Притискай. Ние ще се издем взаимно, не дете чая. Изтрахме. Не. Са малко, давай. О, браво. Изяш ми едното. Бързо ми го изяш. Ама дай го на... Добре, дай го на тепсия, дай малко. Още малко, стига. Стига.
Той ми изяде моето. Ой, така. ела, моля те, ела. То да го притисни чая, аз иска да си го взям сам, изяж го. Фак, изяж му едното. С песниш ли? То си Чакай. дал отзад. То си дал. Барак Обама! Яш! Леле. Яш! Барак Не, Обама. надолу! Той бара салама, изядеха го. Той бара салама, бързо то си нещо. Оп, готово. Ето ти малко. 4, 5, 7, да. Стига. Аз съм 408. Добре, най-накрая станах над 400 и съм близо до собствения О, си сега ще рекорд. измрем така. Не, давай, ръш. Той го Не, притиска, да, но... Тя е така. Аз няма да ги взям всичките. Дай да бягаме, не знам. Синия, червене, бял червене. Леле... Искам някой малък да ми се падне да го взема. Мале, то червен се нагълта с Ориджина бяга, аз съм нагоре. Не, мале! Добре, в тебе ли го дадох Да, аз? спокойно, да. Чай, да. Дръж. Оп. Аз съм Стига. 600. Аз съм Не 484. си платил за повече, да. Изяш го това, бе. Не става за повече. О, бягай. Спейс, задължително спейс. Защото Original сега ще изде. Чакай, той ако се спеса няма да може. Ма... Спокойно, бе. Спокойно. Бе, къде той е мазъл? Бягай, стига. Много- Много... Original ще вземе полицията, се справите. О! Край. С песница, ако трябва. Аз от другата страна. Човек, търси... Тия се пълнат един друг. Знам! Тук надали ще успеят да минат. М. Той ще успее! Човек! Изяде ме! Спейс! Не стана ли? Не, аз не очаквах да премине през това и ме Да, изяде. спейсва задължително. Тук какъв беше тос на шака на Силистра. Тя Путин видях там. Ей, Ау! Балтазар, фук. какво направим? Ем да правиш. Да. Добре, сега го почвам. Почвай. Приключвам. Свършвам. И добре, хора, това ще бъде всичко този клип. I'm coming. Надявам се клипът ви е харесал. Ако искате още клипове с Niki Games и на Агарио или на каквото идея на GTI, защото отдавна не сме снимали, харесайте този клип, усетите един коментар и симулите за нашите канали. Линк към канала на Никито ще има в описанието и бъде чак нас. Чао, изящи. И се видим в следващия клип. Чао!